Здрасти, колеги! Да ви покажа един рядък модел за България. Минск Лидер. Мотора е на заводска боя, само лепинките са му залепени допълнително, тъй като неговите бяха износени. И липсва багажника. Двигателя му не е отварен, тъй като се работи добре. Мотора явно беше блъскан, тъй като когато го взехме, рамата му беше доста некадърно заварена. Разгубихме го целия. Рамата я направихме така, както е нужно да бъде. Полирахме го, пастирахме го, прогонихме инсталацията и го сглобихме отново. Този мотор вече е произведен в Беларус, тъй като е направен след като се разпада Съветския съюз. Значи това, което мога да кажа е, че онзи изнервящ, дзънкащ звук на минсковете го няма. Мотора работи долу-горе като МЗ, наистина изкарва добър звук. Теникиите му са малко тънички. Калника беше скъсан. Трябваше да го заваряме. Амортисорите му са от новия тип. Предните колове са нов тип. Барабаните фактически са идентични с по-стария модел. Карбуратора е индийски Пако. По лиценз мисля, че беше на японския Микуни или Кейхен. Таблото е също съветското. Чайте да го запалим. Фара много интересно пише сделан в Русия. СССР използвали са това, което е налично по складовете. Хубаво моторче, иначе изкарва приятен звук.